реализирам политики за развитието на промишленост, туризъм и изграждане на развлекателни центрове и паркове. Проблемът на повечето шуменци винаги е бил безработицата, а ние можем да оставим този проблем в миналото с изграждането на нови предприятия или до изграждане на вече построените. Десетилетия наред нашия град се е облягал на балансирана икономика и на временната подмяна на икономическите опори и други елементи от развитието на нашата община. Възможните нови опори са технологична промишленост, екологични храни и възроден аграрен сектор и туризъм, изискващи чиста среда и съвременна инфраструктура. Настоящото ръководство на Шумен усилено работи за подобряване на инфраструктурата и до момента значително е напреднало. Освен това, областта се отличава с благоприятно географско положение, което е предопределило преминаването през нейната територия на важни възли, транспортни възли. С нашата помощ Шумен би могъл да стане добър туристически център. Основната цел за развитието на туризма е повишаването на конкурентоспособността и икономическата ефективност на туристическия сектор чрез ефективно използване на наличните природни ресурси, с които разполага Шумен, а те никак не са малко. Също така, още от възраждането, нашия град се помни като център на културата и просветата. Много от българските културни дейци са родени в нашия град и продължават да се раждат такива умни и интелигентни деца, които ще са нашата бъдеща интелигенция. Затова смятаме, че Шумен може да стане не само културен център на България, и много по-мащабен. Градът се нуждае от нас, за да просперира. Нека да му помогнем, за да стане той едно по-добро място за живеене. Ние ще се върнем и ще го направим. Сега давам думата на отбора от село Трайко Симеонов за въпроса. Ние искаме да ви попитаме, вие казахте, че когато получите образованието си извън града и като се върнете, има как се реализирате. Кажете ми едно място, една институция или едно предприятие, което има разкрити работни места и с полученото си образование, вие може да се реализирате. Благодаря. Едно добро образование би могло да бъде получено навсякъде, зависи от вашите интереси, разбира се. И вие може с това получено образование да се върнете и да се развиете в областта, в която желаете. Къде? Навсякъде в България. Как да го говоря точно в кой град? Във вашия град. В нашия град има университет с много добри препоръки. Добре, благодаря ви за въпроса и отговора. Преминаваме към речта отбор номер 4. Добър вечер. Аз съм от село Трайко Симеонов. Аз съм моите съотборници и поддържавам тезата, че няма бъдеще за малкия град Шумен, колкото и тъжно да звучи. Човек само гради своето бъдеще, гонейки своите мечти, цели и копнежи. Бъдещето на младите хора в град Шумен е тясно обвързано с възможностите за реализация на трудовия пазар и различение в свободното време. Отговор на въпроса имат ли бъдеще младите хора в град Шумен е твърдо не. Факторите, определящи това твърдение, са високо ниво на безработица, ниско заплащане на труд, изключително ограничените възможности за културни развлечения. Високото ниво на безработица. Към 2008 година процентът на безработните в общината е 4,02%. През февруари 2011 година той е 6,2%. За икономически активните лица до 25 годишна възраст процентът е 8,51%. Данните ни са предоставени от Татяна Бенчева, директор на Бюрото по труда в Шумен. Според данните на Националния статистически институт, най-нисък е делът на работещите при младите до 25 годишна възраст. Коефициентът на заетост при тях е 16% и с пъти по-нисък от този за страната. Ниско заплатен труд. Средната годишна работна заплата за Шумен е 5803 лева,
което е с 731 лева по-ниска от тази за Североизточния регион, с 1356 лева по-ниска от тази за Варна и с 4110 лева по-ниска от тази за столицата. Възможностите за културни развлечения са изключително ограничени. Липсват достатъчно на брой спортни терени, зали, площадки, басейни, а доколкото ги имате или са в окаяно състояние, или са в ограничено. Благодаря.